Здравейте, без да си губим времето, минаваме към един от най-горещите модели за тази година – смартфонът на Sony, Sony Xperia Z2. Моделът ни беше представен през месец февруари в Барселона, тогава ви показахме първи впечатления от него, а днес вече той е в ръцете ни за по-обстоен преглед. Очаквано корпусът на смартфона е почти идентичен с предшественика си Z1. Стъкленият закален корпус е подсилен от метална рамка, която обгръща цялото устройство, правейки изключително елегантна комбинацията от двата материала. Леко загладените ъгли, макар и при наличието на цялостно заострени черти на дизайна, внушават усещането за изящество, което е характерно за продуктите на японския гигант. С отпечатъците от пръсти по стъклото на корпуса би трябвало вече да сте свикнали, защото стъклото, черният цвят и отпечатъците вървят някак ръка за ръка. Теглото на устройството не е никак ниско на теория, около 160 грама, но благодарение на сравнително широкия му формат и тънък профил на практика теглото се разпределя и оставя впечатлението, че смартфонът е изключително лек. Конструкцията покрива стандарт за водоустойчивост, като портовете отново са прикрити от капачета, като заедно с непромокаемостта предпазват и от запрашаване на самите портове. Тук си позволявам да открия малка забележка, защото си представям как през ден-два ще трябва да зареждам смартфона си и всеки път да търся порта за зареждане под капачето, което, да си призная, не се отваря по най-интуитивния начин. Все пак водоустойчивостта си има своята цена, която обаче и не е задължително да схващате като недостатък. Когато казах, че телефонът е малко по-обемист, това е заради увеличение диагонал 5,2 инча. Свикнали сме да виждаме традиционно силни дисплеи от Sony, така че тук изненади едва ли ще видите. Full HD IPS матрица, разбира се, при използвани запазените марки на Sony, като технологиите Triluminas и X-Reality. Цялата тази комбинация трябва да осигури отличния глина виждане, наситени и най-важното реалистични цветове, както и гъстота на пикселите, в случая над 420 на инч, с което да гарантира и детайлност, каквато подобава на най-добрите представители в класа. Смартфон от флагманския клас подобава да притежава и всичко от арсенала на последните и високопроизводителни хардуерни платформи. Правилно очаквахме Snapdragon 801 чипсет с процесор от поколението край 400, притежаващо 4 ядра, работещи на до 2,3 ГГц частота, а за видеопроизводителността се грижи Adreno 330 ускорител, който до момента е топ избор на реномираните марки във високия ценови клас. Оперативната памет нараства очаквано до 3 гигабайта и едва ли ще преживеете моменти на липса на такава при работата с смартфона. Забелязах, че се справя с лекота с множество приложения и игри, стартирани по едно и също време, но също усетих и известно загряване в задната част на корпуса, което до някъде е очаквано и най-вероятно се дължи на високата работна честота и моментното натоварване на процесора с игри, както и, разбира се, на тънкия профил на корпуса. В ревюто ни на News SmartphoneBG ще намерите много и подробни тестове на производителността на устройството. Разбира се, няма как да говорим за нов модел на Sony и да не обърнем внимание на камерата и мултимедийните оптимизации като цяло. Вече е способна да записва видео в 4K формат и предлагаща повече от интересни софтуерни придобивки, които включват добавена виртуална реалност към клиповете и снимките ви. В подробното ни ревю ще намерите повече за тях, за всички опции, които предлага камерата на новата Xperia Z2. Не бих казал, че са особено полезни или поне голямата част от тях, но със сигурност са забавни и ще имате приятни мигове, експериментирайки с това, което ви предлага камерата на новата Xperia Z2. Като говорим за истински придобивки, това, разбира се, са големият сензор и подобрената светлочувствителност на камерата, които винаги са от полза, имайки предвид, че голямото количество светлина е задължителен фактор за красиви и детайлни изображения. Софтуерът е Android 4.4.2 KitKat, но очаквайте подобреният и характерен за марката интерфейс. Да си призная честно, за пръв път ми прави толкова добро впечатление обработвано от дадена компания Android Interface. Той е не само красив, но и практичен. Възможностите да стигаме бързо до приложенията си или да ги реорганизираме са сред любимите ми придобивки. Особено практично и семпло е и падащото меню с известия и достъп до бързите настройки. Друга приятна опция ви позволява да погледнете дали имате нови известия или пък просто да видите колко е часа или зарядът на батерията, когато сте в режим на игра и целият дисплей ангажиран с това. Самата система е организирана сравнително интуитивно, а и красиво. Нямам оплаквания и към звука, без да съм особено голям меломан, смея да заявя, че това е един от малкото смартфони, предлагащи подобно качество на звука, дори при по-високи нива. А на всичко отгоре притежава и два високоговорителя, което също е рядко за днешно време. В заключение, не мога да не завърша с суперлативи към новата Xperia Z2. Забележките ми към нея са действително малко и вече ги споменах във видеото. Евентуално до тях по естествен път би се наредила и бъдещата цена на устройството, макар на всички ни да е ясно, че новият водещ модел на компанията влиза в битка в високия ценови клас смартфони. Няма и как да бъде иначе при наличието на всички ценни придобивки за потребителя, упоменати до момента. Така че тези от вас, които от сега точат зъби за модела, добре е да знаят какво ги очаква. Аз обаче знам и още нещо, какво ги очаква абонатите ни в VBOX 7 канала ни.
Останете в следващите секунди, за да разберете и вие. От няколко месеца развиваме активно VBOX 7 канала ни, а коментарите от вас не стихват. И по-приятни, и по-неприятни, всичките правят канала и клиповете ни някак по-живи и стойностни. Искаме да ви благодарим, като за целта през месец юни очаквайте томбола с профилите на всички наши абонати в VBOX 7 канала ни. Цели 10 награди очакват своите собственици, а голямата награда ще бъде 4-ядрен смартфон с IPS екран от полската марка GoClever. Приготвили сме още слушалки Sony и карти памет, въобще все полезни неща. Не забравяйте, бутона за абонамент в VBOX 7 канала ни ще ви направи участник в томболата. Чао и до скоро, ще се срещнем там!